как се случват процесите стъпка по стъпка, така че накрая клиентът да остане изключително доволен. Ето тук е магията. Ти имаш син, какво би го посъветвал? Как да избереш жена? Как да се държи с нея? Защото е изключително важен, изключително ценен. Си бил на дъното, емоционалното състояние е било сринато до някакъв критичен минимум. До момента, в който не знаеш на къде да тръгнеш. Всяко нещо, което минава през истината, то е в дългосрочен план е много устойчиво. Тук сте с уважаемия и високо ценения Николай Ангелов, собственика на фирма Нитея, дами и господа. Днес ще потренираме малко. Няма възможност да снимаме в залата, тъй като просто ще се виждат и другите лица и не е много удобно. Затова ще снимаме тук в тази заличка, само ние сме си и изобщо положението е много добре. Сега ще си поговорим малко за стратегии, за бизнес, за това какво означава да си мъж, за това какви жени привличат мъжете в днешно време и всякакви интересни теми, така че не пропускайте този епизод. Сега си загряваме така леко тактичничко. Ники е голям фен, между другото, на биохакинга, на дълголетието и на изобщо цялостното здраве. Ходили сме на редица събития, едни от най-големите събития. И честно казано, винаги когато си говорим за тези неща с него ми е изключително интересно, защото винаги има какво да се научи и винаги дори да знаем нещо, доста често има нужда да си го повторим, за да си го затвърдим и по този начин да ставаме все по-добри и да вдигаме нивото все повече и повече. Истината е, че не съм фен на биохакинга. Добре. Аз съм фен на цялостното правилен начин на живота. Като започнеш от храната, въздуха, напрежението, редовните тренировки, това да идваш в фитнеса или да играеш тенис или да ходиш в планината, не е въпрос да просто, че трябва да тренираш, просто това трябва да бъде начин на живот. Храната – изключително важно нещо. Не е необходимо, според моите виждания, да е нещо супер скъпо. Въпросът е, че може и да с малко средства да се постигне супер резултат. Какво си хапнал днес ти по принцип? Аз примерно преди да дойда хапнах малко, за да, защото да не ми е тежко на тренировката, хапнах яйца с панак. Ял ли си го това нещо? Ял съм го, да. Добре. Това е много добра комбинация като цяло. Да. На мен всяка сутрин ми започва по един и същи начин. Ставане, естествено битовите неща, очи, зъби и така нататък, оправяне на легло, това е част от следващата ни тема, свързана с организирането, дисциплината, последователността и всички останали неща, които са важни за един успешен старт на деня. И то като е успешен старт в деня, общо взето целият ден върви по един възходящ начин. Задължително вода с лимон, задължително едни много хубави и приятни упражнения за лимфната система. Какви са упражнения? Свързани с потупването на главата. Като active sitting, чува ли си го метода? Да. Окей. Тук по ръцете, по свивките е много важно. Да, имаш много точки. Тук по слабините, под пъпа, над пъпа, слънчевия сплит, това не знаеш, че се интересуваш. Това не знаеш, че се интересуваш. Това е изключително важно. Много важно. Система, да ти раздвижи, да те разбуди целият организъм да започне да работи адекватно. Второто нещо е тахан. Като си ги редувам. Пълнозърнев тахан, черен тахан, сусамов тахан, редувам си ги. Взимам си малки бурканчета. Аз от теб видях нещо много интересно. Той го пие с... То не се пие, то се куса. Той го прави с мед. Да, защото само тахан малко е... Аз съм свикнал. Аз съм свикнал, много ми е вкусен. Но с мед е много добре, човек. С мед е много добре, също така и дава малко повече енергия. Меда. Да. Точно. Съответно, една тренировка в деня може да е по-бърза, може да е по-бавна, зависи кой какви хобита има, но аз лично вярвам, че всеки един човек може да отделя по 40-50 минути на ден за тренировка и за някаква физическа активност. Абсолютно съм на 100% убеден. Хората, които говорят колко са натоварени, колко много работа имат, как трябва да си карат децата тук на второ, на трето, на пето, общо на тях им липсва нещо по чисто организацията и концепцията за живота, за да нямат това време. Да, и за да говорят по този начин. Наистина е така. Точно ние миналия път си говорихме с Ники точно за това, че аз му казвам, човек, има хора, които казват, аз ходя на работа, работата ми е достатъчен фитнес. И той ми казва, аз познавам хора, които не ходят на работа и въпреки това обаче пак няма време за тренировка. За тренировка. Истината е, че аз фитнеса не го харесвам.
Не го Аз харесвам го по обичам няколко... много, човек. Не знам. Кажи защо не го харесваш? Основната ми причина е една, че това е до някаква степен спорт, който в него не се мисли. А няма ли игра, спорт, която да задвижиш мисловната ти дейност и да надграждаш, да имаш стратегия, да има някаква мисъл и концепция за цяло това нещо, на мен лично не ми допада. Аз мисля, че се мисли, примерно ето, когато го изпълнявам това упражнение, аз трябва да контролирам дишането, трябва да контролирам бързината на свиването, разтягането на мускула, Значи почивката после. Да дефинираме мислене и стратегия. Това е да, това са различни неща. В интерес така. на истината дишането е много важно. Много Много е важно, защото свързва реално дъха, свързва ума с тялото Да. и по този начин става най-добрата консистенция в работно естество, да мога да даваш максимално добър коефициент на полезно действие. Точно. Дай да направим някои упражнения, че ние хубаво си приказваме и момчето ни снима, ама не е лошо и някои упражнения да направим. Аз вече действам. Това е добро упражнение, Майя. Смазва корема. Взема го пробвам и аз. Смазва корема. После ще го пробвам и аз, Ники. Изглежда много хубаво, не само за корема, човек. За кръста ще ми го разтегне много хубаво. Най-хубавите упражнения, които аз ги усещам, това са упражненията без тежести. Лицеви, коремни, гръбни, набирания, кореми, има упражнения 50 вида. Давай, още малко напред. Още малко? Тук е много важен и баланса. Казвай са, че Да. няма много баланс. Давай напред краката. Така? Да. Давай назад. Физическия баланс е свързан и с психическия баланс. Абсолютно. Ако нямаш физически баланс, е много трудно в истинския живот, в реалния живот да бъдеш балансиран. Да, А това е ключов момент, баланса за постигането на добри резултати. съгласен съм. Ходенето в планината е едно от любимите ми неща и по принцип, макар и че много рядко хода на фитнес, това ми е един от най-любимите фитнеси, защото има уникална гледка към планината. Да. Без гледка, Има гледки от към пътеката и от към гирите, където са. да, нагоре се вижда и копитото и изобщо гледката Друг е фитнес уникална. с гледка, пулса на околовръстното. Да. Я да видим тук това за баланса. Това също е много. Дали ще мога да седиш на това? Само гледай. Хайде да видим. За първи път го правя това. Добре. Аз ще се пребия като куче. Баланс, брат. Не го Баланс. правиш за първи път сега. За първи път се качвам на това. Верно. Просто знам стратегията как да се кача. Трябва как да си разпределиш тежестта. Аз ако се кача на това, Айде. само ще ти кажа нещо. Това клип ще стане вайрал. Ще гръмне, ще го Я, чуват навсекъде. давай да те видя. Аз ще се пребия. Давай. Аз ти казвам. Какво ще ти покажа едни други? Знаеш, че много О, практикувам брат. йога. Йога практикувам 2 пъти в седмицата задължително. Олеле! Сега какво искаш да клекна? Я да те видим. Не мога. Можеш. Даже на един крак ще го направя. Никога. Давай да видим. Залози, че ще падне. Моят залог. Много добре. Не, човек, това е тук, в централния мозък. Трябва да се мислят много тия неща. Това е сега ще го успокоим още повече. Интересно. Кунг фу панда. Какво искаш сега да правим там? Значи заставаме на лакти, Така. изправяме се в планк и се изправяш нагоре. Окей. И надолу. Добре, Ники, ти имаш син. Искам да те питам, какво би го посъветвал, какъв съвет би му дал за жените в днешно време, как да избере жена, как да се държи с нея и защо всички тия неща, които се сещаш, защото знаеш, че една жена може да издигне мъжа, обаче също така една жена, освен че може да издигне мъжа, може и много да го сломи. Така че какъв съвет би дал ти на твоя син? На този въпрос мисля да спра, защото е изключително важен, изключително ценен и не може да се отговори за 15 секунди. Така е. Първо, на този въпрос мога да отговарям и от личния си пример. Женен съм от 15 години. Знам какво е да има жена до себе си, която да те подкрепя, да те уважава, да те мотивира и във възможно най-трудните ти периоди, в периодите, които си бил на дъното, в периодите, Най-тъмните. които емоционалното Най-тъмните. състояние е било сринато до някакъв критичен минимум.
до момента, в който не знаеш на къде да тръгнеш. От напрежение, без париче, без концепция за точно за нещата. И въпреки всичко, тя да бъде до тебе и да те подкрепи. И да си показва обичта, и да си показва уважението към тебе. Късмет или Не е късмет. привличане на правилния човек в правилния момент в този По етап на принцип, те живота. хората се привличат, като изключиме физическото Привличане. привличане, да. Един от основните съвети, които мога да дам, и това тук по-скоро не би го казал към синовете ми, защото големи син на 14, малки е малък още на 8. А към По-скоро кой? към хората. Към мъжете. Към хората. Към всички хора. Да, защото някой път ролите са завъртяни. Мъжът е в едната позиция, друг път... Добре. Да. Добре. Първото нещо, което аз лично смятам, е, че върху една връзка трябва да се работи абсолютно всекидневно. Но за да работиш върху тази връзка, първо трябва да работиш върху себе си, второ трябва да работиш върху връзката между двамата и трябва да работиш върху цялостната концепция да бъдеш максимално добър и в обществото. Да не говоря, тук професионалния план също може да се вкара, защото и там трябва да се развиваш. Тоест, две практики трябва да се развиваш всекидневно. Ежечасно, ежеминутно трябва да се развиваш. За да привлечеш по-качествен човек. Да, това но и би когато могло го да бъде привлечеш, но съвет. когато го привлечеш, в смисъл ти трябва оттам насетне по никакъв начин да не си мислиш, че работата е свършена, а да продължаваш да работиш върху себе си и върху връзката. Добре, ама как да знаеш, че този човек е твоя човек? Качествен човек, който ще бъде като твоята и моята жена. Няма рецепта. Окей, да кажем, аз ще се развивам, няма да спирам да работя над връзката, ама толкова куца връзката. Ами това означава, че примерно жената не работи. Ако и тя работи и сте в синхрон и имате общ поглед и общ мироглед за живота, нещата по един или по друг начин се получат. Няма трудност, която да не може да се оправиш. Точно. А трудности има адски много. Да. Особено в момента, в който се появи първото дете. Да не говорим за чисто хормоналните промени, които се случват в организма на жената. Той при мъжа се получават някакъв дисбаланс, изменения. Да. Едно е да си свободен мъж, няма такива строго ангажименти, които да е поел към Някой? Към някой. В случая Да, към едни от най-важните ти хора. точно така. Да. Точно така. И второто нещо, което всяка една млада двойка, и не млада, и по-възрастни, трябва да направят голямата разлика между семейство, което вече са създали един с друг, макар и от модерните да не са женени и така нататък. Да. В момента, в който имат дете, това означава, че те вече са семейство. И трябва да направят една много голяма разлика, която аз обаче на малко по-късен етап и осъзнах, между собственото ти семейство и разширението ти семейство. Тук визирам майка, баща на единия, на другия, най-близките братия, сестри, първи братовчеди, някои са си много близки и така нататък. Тоест трябва да се направи голяма граница и разлика между семейство и разширено семейство. И скоро, помежду другото, слушах едно уникално интервю на Маги Халваджиан. Аз като цяло много харесвам този човек, защото носи една доброта, обаче истинска, не за пред телевизията, не го познавам лично, но носи една доброта в себе си, която страшно много ми допада. И едно малко детенце му водеше интервю, което ми напълни душата като цяло. И човека каза, детенцето го попита, в училище какво би променило, ако имаш възможност, каза две неща, които много така ясно ми се запаметиха в ума. И без да ги знам, аз си мисля, че с големия ми син сме почти на момента, в който мисля си, че съм свършил тази работа. И каза едното: децата трябва да имат волята да мечтаят, да имат свободен ум, да знаят, че няма непостижими неща, че каквото им се на ума си го сложат като мечта и като цел, няма сила на света, която да ги спре. И второто е да бъдат дисциплинирани. Аз тук бих добавил още някои неща, но дисциплината е нещо изключително важно, защото ти можеш си някакъв уникален талант в дадена сфера и да си го открил това нещо, но може да пропаднеш само единствено заради дисциплината. Да. И ме попита, продължавам да отговарям на въпроса, какъв съвет бих дал, каква жена да си намери и изобщо така. Ами няма рецепта. Тоест, той ако работи върху себе си, ако е дисциплиниран, ако има някаква мисия, някакви мечти, той ще си намери сходен човек до себе си. Тоест, дисциплина, мисия, мечти и отношения.
да добавя аз. Да, и постоянна работа, която е свързана с дисциплината, последователността и организацията. И логично да си намери сходен човек до себе си. И този човек, който ще го хареса до него, да го хареса заради това, което е. Т.е. да бъде автентичен. Това са част от възпитателните неща, които трябва да ги свършим на много по-рана детска възраст. А не да му кажем, вземи си с такова образование, да бъде такава, да бъде от еди къде. Това не работи. Тоест всеки един човек си има точен и ясен план. Вселената си знае работата. А като каза за образованието, има ли значение тази жена с какво се занимава? Примерно, Не. ако синът ти доведе, да кажем, хигиенистка или сервитьорка и вече, да кажем, са на години, които са 25. Тя се занимава с това нещо. Би бил малко скептичен според мен. Не. Леко. Не. За мен лично няма никакво значение И за мен няма. цвета на кожата. Да. Никакво значение няма. По принцип образованието има до някаква степен. Това означава, че не момичето или Пак момчето дисциплината. е лошо. Да. Че ти можеш да се задържиш в едно нещо достатъчно дълго време. По принцип, за мен лично няма срамна работа. Дали си хигиенист или сервитьор, да, има работи, които не са така квалифицирани, но няма срамна работа. Не искам да влизам в такива хипотези как бих реагирал ако такова, но бих казал, че няма значение цвета на кожата, няма значение религията. Няма значение каква е религията. Просто ако носи доброта в себе си, това е напълно достатъчно за Доброта. един начален старт, Доброта. който да се Чисти намерения. работи, да. Маги Халаджани, аз го харесвам. Даже той, нали, работи с Криско, брат. Всички тия хора са по-различни хора. И хора с сериозен капацитет. Да. Интелектуален. Мисля, отговорих на въпроса. Отговори доста добре. Приятели, ние сме снимали видео. То е цяла поредица. Не е правено в едно цяло издание, но там може да видите това, което ще ви разкаже Ники в момента, да го видите в действие. Тоест да видите, да усетите емоцията, да видите как ние действаме, да видите как буквално е заснето как той се събужда. Как от лимоновото дръвче в тях си правим фреш. Как след това говорим с клиенти. Как след това отива на тенис. Как докато отива на тенис говори с още клиенти. Когато говори с тия клиенти се случват най-различни неща. Има записани разговори с част от клиентите, не с всички можехме да ги запишем. След това как говори с служители, партньори, колеги. Има изключително много неща, от които може да си вземете доста. Значи коментарите в тези видеа и от мои познати приятели, но и от други хора, тъй като аз някои от тях съм ги прекачвал в моя профил, са изключително позитивни. Хората казват, че това е изключително много добавена стойност. Точно поради тази причина пак ви срещам с Ники, за да може да видите наистина не само как се прави бизнес, ами колкото и клише да прозвучи как се прави бизнес от един добър човек. Защото доказателството за това нещо, въпреки че вие не го познавате, ами то е много просто. Един човек, който ви говори за Маги Халваджан, че е добър човек, човек, който иска добър човек за неговия син и набляга толкова много на това, ами то ние малко или много сме това, за което говорим. Това, което виждаме в другите, ние го носим в себе си. Ако беше казал да е интелигентна, да е красива, да се разбира добре, това също не го прави лош човек, но много по-различно, отколкото да каже искам на първо място да е добър човек, това е страхотна основа, от която може да се тръгне нагоре. Това за мен е абсолютно по същия начин и за партньора в моя живот, и родителите на моя партньор, на моята жена са изключително добри хора. И то просто добрите хора привличат други добри хора. Цял живот се учим да бъдем добри хора, наказваме, че нали, ние тук сме най-изваяните и така нататък, но това е положението. Сега Ники ще ви разкаже някои доста интересни неща, за да може да дадем стойности в това видео. Ще ви бъде изключително интересно за това. Нека да започваме. Ники, искам да те попитам как се случват процесите от А до Я, стъпка по стъпка, така че накрая клиентът да остане изключително доволен. Много хубав въпрос. Много хубав въпрос, защото го завърши изключително добре. Това е клиентите да останат доволни.
Това, което мога да вмъкна, така много хора знаят с какво се занимаваме основно. Едното ни е парапети, абсолютно всякакви. Алуминиеви, иноксови, дървени, месингови, стъклени и така нататък. Дограма, с това, което сме започнали преди 15 години. Никакви тайни нямаме в дограмата и третото е метални конструкции, зимни градини, козирки и така нататък. Но най-важното, което каза, клиентите накрая да останат доволни. Ето тук е магията. Защото бих казал, че най-вероятно има парапетаджи в София и в България, които може би в детайли монтират перфектно. Няма да намери забележка по тяхното изделие. Има дограмаджии, където са уникални. Всички изисквания си спазват стандарти, следят на качеството и така нататък. Най-вероятно има топ дограмаджии. Има хора, които занимават с зимни градини. По абсолютно същата идентичност. Но магията тук, накрая, не искам тук да преувеличавам, но 99,9 от хората на 1000 човека един нещо има, което се е случило и има някаква лека горчевина в съвместната ни работа, това е изключително добър резултат. И как се случва това нещо? Случва се, защото от А до Я те са много стъпки, много процеси. Като започнем от първата стъпка, това клиента как ще ни намери. Дали ще ни намери в Google, ще пише и ще излезе нашия сайт и ще се обади по телефона. Дали през всички социални мрежи, които ги поддържаме и са постоянно активни. Дали е някой стар, върнат, препоръчен клиент, който това са ни основната част от клиентите. Дали ще види някъде по колите брандирани или някъде докато монтираме ще пита момчетата. Вариантите са много да стигне до нас и ние естествено сме активни абсолютно навсякъде. Кой е най-силният канал от тия, които ги избори? Google. Google? Да. На второ място? По принцип най-силните, но това се случва при много работа и много години труд. Това са стари, върнати, препоръчани клиенти. Okay. Но това е много бавен процес. Това не е съвет за някой, който те първа започва. Да, това са вече над 35 000 обработени поръчки. Нали, сещаш колко много... В и извън страната, нали, да го уточним. Но естествено аз мога да говоря за моя бизнес, за нашата работа. Сега със сигурност има други бизнеси, където примерно TikTok, Facebook, социални мрежи, там са много по-активни. Да, тук въпросът е да обхванем някакви неща, които те работят и за този бизнес и за този бизнес. Ясно е хора, че наистина, както Ник много правилно се изрази, естествено някой ще има по-силен канал TikTok, друг Instagram, друг изобщо няма да е социалните мрежи. Въпросът е, че 90%, много голяма част, като не говорим за детайлите конкретно в парапетите и в зимните градини, например, но много голяма част от тези неща ще може да си ги вземете и вие и да ги приложите във вашия бизнес, защото всъщност Ники много добре знае какво е да си милионер. Милионер не е човек, който има 1 милион в банката, не е човек, който има 1 милион в имоти, а това е човек, който по пътя той се е превърнал в този човек. Тоест, това са различни качества, това е дисциплина, това е това да не закъсняваш, това е това да си отговорен към хората, това е да умееш да говориш с хората, защото може да се върнете, пак казвам, в профила на Нитея, да видите там за какво става на въпрос, как той провежда тези разговори, как се свързва с тези хора. Нали? Аз буквално познавам хора, които са говорили с него и хора, които те са ми казали, това отношение го няма никъде. Тоест, този човек аз имам чувство, че ме разбира. А Ники, въпреки че е собственика на фирмата с 20 монтажни бригади, той много често ходи, иска да е в процеса, иска да е в потока, да е в пулса и той ходи и прави огледите и затова много хора казват, изключително добро впечатление ми направи, че той ми направи. Аз съм в процеса не само единствено за повдигането качеството на услугата, аз съм в процеса, защото ми харесва. И това се връщаме тук на момента, както говорихме по-рано, за храната, за въздуха, за водата, за всички полезни неща, които човек трябва да прави, тренировките и така нататък. Но на мене ми харесва. Аз много дълго време съм бил по цял ден в офиса. Да гледам статистики, да гледам реклами, да гледам поведението на хората, да следа монтажни бригади, да следа търговци, да следа техници, да следа складове, да следа всичко. Само единствено от офиса, но това е нещо, което на мене като личност не ми понася. Много вероятно на някой друг да му е любимото нещо, да отиде в 8 часа и да стои до 6 часа в офиса. На мен лично не ми поддържи, затова моето решение беше да изляза на терен, за да се чувствам добре. Но искам да се върна на каналите. Пак казвам, за мен лично най-работещия канал за скъпи продукти, за сходни на нашия бизнес, това е Google.
хората, които искат примерно да дадат 50 000 евро за някакво остъкляване или 30 000 евро за парапета на стълбището, опасявам се, че тези хора не висят толкова много във Фейсбук и да скролват късометражни 15-секундни клипчета и това не са тези хора. Хората си правят много точно и много ясно проучване в Google. Много от хората вече са наясно, че единственото място, което ние като работодатели и като фирми не може да манипулираме, единственото място са отзивите в Google. И когато влезе и види, че има 300 отзива и 297 са положителни, а голямия проблем е, че хората пишат отзиви, когато са недоволни, а не когато са доволни. И да имаш от 300 отзива 297 положителни с някакви суперлативи, това е супер. Да, има някои, които се манипулират и така, но може да манипулираш 5, 10, 15, ама 300 не може да изманипулираш. Още повече Google си имат алгоритъм, който хващат, когато нещо се опитва да се манипулира, свързва профили и така нататък и съответно ги блокира и не дава да пишат отзив. Но това е само отделно. Да разкажа за магията, за която говорихме, така че накрая клиента да остане супер доволен. Почваме от първия процес. Той ни намира по някакъв канал. Много е важно човека, който ще обработи запитването, да бъде максимално адекватен, с позитивна енергия и с добро отношение, да си познава всичките продукти в детайли, да намери тънкия момент да предложи и да оферира точно това, от което и клиента има нужда. Защото имала многократно ситуация, съм бил свидетел как, примерно, човека иска стационарен навес с стъкло, колега му оферира, примерно, сенник с чупещо рамо, който е, нали, и той клиент автоматично му се показва, че това не са правилните хора и отива към друга фирма. Тоест, човека да намери, да разбере правилно нуждите на клиента и да му предложи точно това, от което да има нужди, може да си го позволи. Също ключов момент. Защото е имало много случаи, в които той иска тук така да го направим, това да се отваря, стъкления покрив да се движи, отпред да се не знам си какво. И примерно обаче това струва 60 000 евро. Обаче той е подготвен да даде 10 000 евро. Нали? Ти пак веднага трябва да прецениш това, което той в разговора сега, защото това е несериозно да питаш колко пари имаш да даде за това нещо и ти предложа това. Нали? Не е това метода, не е това нещо, което работи. Много е важно човека, който ще обработи запитването. Второто нещо, бързата реакция. Защото има случаи, в които той пусне в понеделник запитване, извънне след 10 дни, така и така, аз пуснах запитване, кога ще ми го обработят, нали? Това е някой звънне, но 95% от хората не звънкат. И директно казват, тия ги не стават. Тоест, максимум трябва до 2 дни да бъде обработено. Критичен максимум. Да бъде до 2 дни обработено запитването адекватно. С срокове, цени, в оферта всичко да бъде описано. Да не се налага после да зададе още 100 въпроса човека, които не са му станали ясно. Оттам насетне, следващата стъпка е организиране на оглед. Съответно, човекът, който ще отиде на оглед, абсолютно, те много често се променят нещата между запитване и първоначалната оферта и вече на място оразмеряване, проектиране, взимане на точни размери, относително често се изменят от първоначалното. Човекът, който отиде на оглед, който в случая аз продължавам да хода, трябва да бъде изключително адекватен. Да не говорим за външния му вид, да не говорим за енергията, да не говорим за мотивацията, да не говорим за излъчването. Пак се връщаме на момента с познаването на продуктите, с адекватното поведение, с точността и дисциплината. Като си казал, че 2,5 си там, не мога да звънеш в 2 и да кажеш, днеска няма да дойда. Това е недопустимо. Това, ако ми се случи при мене, става революция във фирмата. Естествено. Така. Съответно, след това има подновяване на офертата. Тоест, вече след финалните преговори трябва да се случи пак бързо. Горе-долу, по моя преценка, до около 2 дни. След правенето на огледа трябва да се направи вече финалната оферта. Оттам насетне има следваща стъпка след потвърждаването на офертата, съответно авансиране. Дали е в брой по банка или по терминал, няма никакво значение. И подписване на договор.
Договорът трябва да бъде много детайлно изпипан. Въпреки че нашите са относително елементарни договори, трябва да има описание какво е, защо е, сроковете, гаранциите, предмет на договора, абсолютно всичко трябва да бъде описано. Изключително важен елемент, защото след това от това нещо трябва да се произведе и да се организира и за монтаж. Направили сме един чеклист, който вътре се описва, защото момичето, което пък прави после организацията, тя не знае какво се случва на обекта, колко време трябва да се изработва дадената поръчка, финалната дата, която трябва да се монтира, която ти си го говори с клиента, съответно кои монтажници трябва да отидат, обекта навънка ли или вътре, да знае като вали, дали как да ги организира, колко човека трябва да отидат на обекта, трябва ли алпинист да има на обекта. Тоест има си цял чеклист, в който хората, които след тебе, трябва да организират това нещо. Прави се работна карта, която също трябва да бъде много точна и ти трябва да бъдеш максимално концентриран, защото на едно място да объркаш, общо взето по веригата тръгва голям батак. След това нещата отиват за производство, там си има началник цех, всичко трябва да е организирано в производство, да няма объркване с цветове, с начин на отваряне, с височини, с всичките детайли. След това има организация за монтаж и накрая отиват монтажниците, които в повечето случаи там е ключовия момент, там е магията да объркат нещата. Защото ти може да си най-добрият маркетолог, може много добре да си обяснил, може да си подписал златен договор, може всичко да е направено както трябва. И монтажника, ако се осере с извинение на обекта, и то не говоря само, ти можеш да монтираш прозореца леко накриво, да не е перфектният монтаж, но когато имаш отношение, когато си почистиш след себе си, когато си честен и искрен с клиентето, това се усеща веднага, когато му обърнеш някакво адекватно внимание, тук искаш така ли да го направя или така. Тоест има едни тънки, финни настройки, които е много трудно, по другото, в монтажниците да ги внедриш, но аз съм го направил. Тогава вече случва магията и клиентът остава супер доволен. И съм им казал на нашите монтажници, ако си тръгнете от обект и нямате позитивно изпращане, което до 99% от случаи е свързано с бакшиш, им дават някакво възнаграждение допълнително, защото хората са супер доволни, или ги с бомбони, напитки, редбули или уискита, не знам си какво. Това е един перфектен атестат от това, че хората са доволни. Накрая си замитат, изчистват, пожелават приятен ден, питат имат ли някакви забележки, подписват един приемо-предавателен протокол, че всичко е наред и си тръгват. Естествено, дрехите трябва да са им чисти, трябва да са в нормален външен вид, колата трябва да им е измита, трябва да им е подредена, трябва да им е брандирана, инструментите трябва да са подредени, защото това е, пак се повтарям, това е магията към успеха. Но не свършва тук нещата. След това има още няколко стъпки, които вече да затвориш целият цикъл и вече човека няма никакъв шанс да не е доволен. Тоест той ще бъде доволен. Така, и само искам финално да кажа, че следващата стъпка е, като се приключи договора, се прави една анкета от момичето, което прави организацията в офис. В нея има едни 7-8 въпроса, които обаче много добре са обучени хората, които правят анкетите, да не са като все едно ти звънят от мобилен оператор. Доволни ли сте от това, доволни ли сте от това, монтажа всичко наред ли е и така нататък. То е такъв тип приятелски разговор, който пак се задава тия въпроси, но по начин, по който клиентът се почувства, защото те вече, човек, който прави тази анкета, те са водили до някаква комуникация до момента, дали по имейл, дали по телефон, по организиране на монтажи и така нататък, проформи, фактури. Съответно, те си имат вече някакви отношения. Съответно, накрая целият този договор идва при мене. Без да мине през мене, да съм видял целият процес, какво се е случило, той не се прибира в архив. Така. И всичките монтажници знаят, че ако има нещо, което не ми е харесал, нещо, което клиента е казал и съм усетил лека горчевина в неговото изказване, да, или пък има рекламация или нещо не се затваря как трябва или нещо не е направено по начин, по който го иска клиента, момчетата знаят, че ще отидат и тук е един ключов момент, който е внедрен, отиват и го оправят без пари. Така, едното. А второто нещо е, че всеки един по веригата си взима месечното възнаграждение
след когато обектът е приключен и клиента ни е доплатил и договорът е минал през мен и всичко е наред. До този момент, защото някой е на процент, друг е на квадрат, трети е на метър, четвърти е на оборот и на... Всеки е вързан по различен начин с месечното му възнаграждение. Никой не си взима парите, докато обекта не се приключи. Дали се приключва обекта? Приключва се Дали се обект. приключва по най-добрия начин? Със сигурност. Дали клиентите имат забележки? Добре, това е много ценно. Това е много ценно. Това го направих преди около 10 години. В момента, в който го направих, защото какви проблеми имах преди това? Примерно монтирали сме някъде до грамата и примерно не му е сложен комарник. Никой не го интересува, че комарника не е сложен, клиента не си доплаща, защото комарника не е сложен, всичко си върви по канален ред. Или примерно монтирали сме някакъв парапет и трябва да сложим примерно 3 тапички. Тапите не са сложени, примерно объркана или нещо случва се. В момента никой не разбира, примерно ако е забравено, объркано или нещо, монтажниците директно си отиват до цеха, взимат си нещата, преработват комарник или отиват, приключват, защото знаят, че по цялата верига никой няма да си вземе парите, докато това нещо не се приключи. Дали работи? Безотказно. От началото имаше много протести. Много хора, които не го приемаха това за нормално. Хора, които искаха да напускат, защото го смятаха за нечестно и за нередно. Но в момента, в който им се обясни, в момента, в който им кажеш каква ти е концепция да го направиш, е много важно да минеш през истината, да минеш през честността, да минеш през това да говориш максимално искрено, всички ти вярват. Тоест, тук, какво иска да каже, той наистина им го е обяснил това нещо по начина, по който си го говорим тук. Тоест, той няма проблем един човек, който да кажем на месечна заплата, не на завършване на обекта, сега ако го доведем този човек тук, той няма проблем да ги каже същите неща и на този човек и да му обясни концепцията по абсолютно същия начин. Защо? Аз, доколкото го разбирам, как би го обяснил аз? Виж, брат, аз държа на качество, искам обектите да бъдат завършени, ще получиш възнаграждение, разбира се, ако обектите бъдат завършени, всеки е на различни проценти, договори и така нататък, както каза, той е на различен тип и начин на възнаграждение. Абсолютно бих си го обяснил на човека, без значение този човек дали е най-умния, дали е най-глупавия. Аз ще говоря и с най-умния, и с най-глупавия, ще говоря по един и същи начин. И този начин ще бъде моята истина. И когато вашия начин, вашата истина е много по-лесно дори. Защото така няма как да направите грешка, защото това е вашата истина. Докато ако леко дори си позволите да преувеличите или да кажете нещо, което не резонира с вас, то много бързо можете да всяко сринете. нещо, което минава през истината, то е в дългосрочен план е много устойчиво. Да. И тук пак се връщаме на момента, малко по-рано ме попита за съветите на жените, децата и така нататък. Да. Ако си искрен, честен и винаги ще се получат нещата. Винаги се получат нещата и винаги се намери от изход от всяка една ситуация. Тук е абсолютно също. Той целият живот е вързан. Целият живот е вързан. И какъвто си в работата, много се препокриват нещата и в живота. И аз много обичам да асоциирам и себе си, и хората в игрите. Примерно, ако играеш тенис, ако си агресивен състезател, ако гледаш да завършиш постоянно точката, ако не ти пука от това, че объркаш, ти си такъв и в работата. С максимална агресия, с максимален риск. Ако си по-последователен и търсиш по-дълги разигравания, ако си търпелив, е изключително важно търпението. Изчакай си правилния момент, кога да натиснеш топката, да търсиш дълбочина във всяко едно разиграване, ти си такъв и в работата. Устойчив, дисциплиниран, малко в тенис жаргоните има една такова връщач. В смисъл, ти не натискаш постоянно да завършиш точката, ти само връщаш и чакаш другия да обърка. Тоест, такъв си в живота, който за мен, защото това е по-устойчиво. Връщачи. Да, връщач. Само едно нещо искам да те попитам, така като послание, което да дадем на младите мъже, пък и дори не само на младите. Какво би казал за един мъж, който го е страх да поема рискове? Аз тук пак не искам да ги категоризирам нещата за мъже и жени. Ако в твоя натурел, ако ти си такъв човек, агресивен и рисков, естествено, тук трябва малко да се хване, да се обере и да поработиш върху това да бъдеш рисков и да бъдеш
То това питам. Ники. Тоест, Ами няма лошо, Елия. ако един мъж го е страх да поема риск, той никога не поема риск. Ама няма лошо. Няма лошо. Ако е такъв човек, какво лошо има? Той си намери пътя под слънцето. Той си намери своята общност, своята среда, своята жена, своето семейство, своите приятели, неговите хора, които ще го разбират и ще го уважават такъв какъвто е. Не може всичките да са бизнесмени, не може всичките да постигат някакви невероятни резултати, не може всичките да са топ спортисти, не може всичките да имат разбиране като моето или като твоето. Има си хора по-пасиви, има си по-интроверти, има си такива, които това им е мечтата, примерно са на държавна длъжност. Топ цел му е, примерно, да отиде в 9 на работа, до 5 в офиса, топ, примерно, да е в костюм. Примерно ти го казвам. Има хора, където пък много обичат забавленията, искат да е, примерно, барман, да по цяла нощ купони. Какво лошо има в това? Добре, съгласих се. Така е. Както каза Ники, има хора, един път си приказахме и той каза, има хора, които управляват и хора, които обичат да бъдат управлявани. Наистина не е за всеки и ние трябва да станем по-разбирателни към хората. Наистина е така. Тук е много хубав съвет. Ево. Не го очакваш? Не го очаквах. Не го очакваш. Добре. Имам два въпроса към Ники още. Едното е, как си оформяш ценовите предложения? Как правиш това ценообразуване? Изключително лесно. Колко пък да е лесно? Рецептата е както по цял свят я правят, така сме го направили ние. Добре. Едно от основните, първо ще почна какви грешки виждам в останалите, какви грешки съм правил аз, какво не работи и после ще кажеш какво правя и там съм. Аз чрез грешката реално съм стигнал до истината. Една от основните грешки правят, че примерно даден обект едни го смятат на линейен метър. Примерно този парапет, примерно оменяв парапет с 3 хоризонтални струни и струва примерно толкова евро на линейен метър. Или тази дограма е толкова евро на квадратен метър. Или примерно комарника е в смисъл на квадрат, на метър, на бройка и така нататък. Но за мен лично това е грешно. Защото смятам, че всеки един обект си има своите специфики. И не може, примерно, на едно място, където на един парапет ще се забавиш, примерно една огромна дълга тераса, примерно 100 метра, и ще я монтираш за 3 дни, и друг обект, който е 15 метра и също ще го монтираш за 3 дни. Тоест, не смятам за редно да се смята на метър. Основният ми метод, по който ценообразуваме, това е на час. Човеко на час? Да. Най-добре вариант. Няма какво да объркаш. Дали правя най-сложната зимна градина, дали правя някакъв елементарен парапет, дали правим ремонт на дограма или слагаме комарници или слагаме козирка на някой обект, смята се. 2 дни на обекта, в тия 2 дни си сметал абсолютно всички разходи. Разходи за заплати, разходи за наеми, разходи за интернет, гориво, коли, инвестиции, реклама. Да. Абсолютно всичко го вграждаш в тази ставка и даваш цена на час. В тази ситуация няма какво да объркаш. И естествено, ако монтажите и CHG-ите го направят по-бързо, даваш бонуси. Ако го направят по-бавно, първо водиш разговори, защо е направено по-бавно, и после вече предприемат и някакви следващи мерки. По принцип съм от хората, които не обичам да го обявам. Никога не съм си позволявам да намалям заплата. Ако тръгна да намалям заплата, директно уволнявам. Няма смисъл с някой да се мъчиме или да го глобяваш 1, 2, 3, 5 пъти. То ако 3 пъти е за глоба, това означава, че вече не е за този екип. Ти ако имаш претенция да кажеш, че работиш с 100 професионалисти, да кажеш, че имаш перфектната услуга, накрая, в смисъл такива хора, демотивиращи, скатаващи и непозитивно мислещи, те не са твоите хора. Да, реално си представи, като сипеш мастил във вода. Нали знаеш какво става мътна водата, отвратително? Така и в екипа. Ако имаш човек, който пречи, който не дава всичко от себе си, който заразява и другите. Той заразява и другите. И затова не ги допускам тия токсични. Не допускам да се получи токсична среда. Добре. И затова също пак трябва да си в процеса. Добре, ето засегнахме и темата за екипа, добре. Добре. Супер. Окей, това е, май. Надявам се с нещата, които казах, да съм бил полезен. Нищо не изгубихме от тази приятна тренировка, приятен разговор. Да.
Ако някой може да си вземе нещо от това, което казахме, да го взима. Ако някой го сметне за глупаво, няма проблем да е глупаво. Нямаме проблем с това нещо. Да. Живи и здраве. Айде. Айде.